Belki dönmeyen uzak gelmesin. Soruyorum Selim'e, bütün kuşlara, Samusalas ve Priyat'e. Sabi, sabi, kuma, marbi, šuži, ja, maj, mori,
ще пееш, чакай сторар, пак ще се изказвам. Не може да бъде. Ако може да ми го помага да дигнете, ако ще ми го бъде. Може ли? Аз това им обяснявам. Да видиш какво ми е на мене. Лесно ли ми? Когато един изпълнител пее с лекота, тогава не ни вика, не се напрега. Да, бега. Да, поръбва мен, не може.